направиш свирки на мъжа, той никога няма да се ожени за теб. Защото мит номер 2. Свирки правят само леките жени, курвите, как може с тези устни, с които тя ще целува децата ми, да лапа моя член. С хубавите свирки може да получите богатство, успех, главна роля в киното, работа в елитни офиси, работа в държавна администрация, почивка на Малдивите, подаръци и каквото се сети. Първата полза от мината, това е за хората, които могат да правят дълбоко гърло. Дава възможност да масажирате гърлото си. Че самото проникване на члена и масажирането на тази област са полезни за жената. Чухте ли жени? Когато говорим за обикновения минет, тук ползата за жената е, че може да си направи един хубав козметичен масаж на устната кухина. Както в салона, когато ви правят почуквания по брадичката, по буските, подръпвания, пощипвания, някакви движения по лицето, всъщност тя работи върху вашата лицева мускулатура. Разбира се, въобще няма смисъл да ходите по улична козметика. Да си давате парите. Няма смисъл.